професионални умения. Говорещата птичка. Един ден татко беше заед, както обикновено, да измисля вкусни рецепти. И така, следващата стъпка е да извадим изпечената бисквитка от фурната, да я полеем с карамелен крем и като се разтопи да я сервираме с малинов пудинг. Това прозвуча много вкусно. По-добре си го запиши. Татко, ти извика ли ни? Пудинг, малка бомбонка и бисквитко. Татко, да не каза току-що, че съм с вкус на малини. Любимият ви татко тък му измисляше вкусна рецепта за десерт. Така е. Дечица, преди да съм забравил, познайте какво. Съседите заминаха на едно пътешествие и ни помолиха да се грижим за техния папагал. И ще си имаме съвсем истински папагал тук! Ура! Мияу, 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 мияу! Птиче, птиче, птиче! Знаете ли, четох някъде, че папагалите може ли да говорят? Говорещо папагалче? Страхотно! Хайде, птиченце, кажи нещо! Не се срамувай, кажи нещо, кажи нещо! Може би не иска да говори, защото е в клетка. Тогава нека да го пуснем. Добре, сега да слушаме. Какво ще ни кажеш? Кажи благодаря ви. Трябва просто да кажеш благодаря ви. А може би птичето иска бомбонче? Искаш ли бомбонче, птиче? Още не. Ще бъде твое, само ако кажеш моля. Може би е твърде мъничко и не се е научило да говори още. Да опитаме да го научим. Те започнаха да мислят за най-подходящата дума, на която да научат папагалчето. Трябва да го научим да казва бу! Така, когато съседите се върнат, ще ги изплаши. Както сме сигурни, че той ще изплаши само тях? Ами ако започне да плаши всички нас? Ами, може би трябва да го научим да казва нещо като поздравления. Нали, това е думата, която всеки обича да чува. Но, Пудинг, поздравления се казва само когато нещо хубаво се случи. Не когато и да е. Поздравления! Поздравления! Бихме могли да го научим на нещо нормално и лесно. Например, здравейте! Права си, птичето няма да оплаши никого с това. Здравейте! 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 Здравей! Бихте ли отишли да играете на друго място? Току-що написах, че последната стъпка от новата ми рецепта е здравейте! Какво трябваше да направите след като извадите топлата бисквитка от фурната? Извадете прясно изпечената бисквитка от фурната, я полейте с карамелен крем, а като се разтопи, я поднесете с малинов пудинг. Умният папагал бе запомнил дума по дума рецептата на татко. Благодаря ти! Точно така беше! Явно си знал как да говориш все пак. Благодаря ти. Бомбонче, моля. Поздравления. Защо не каза нищо, когато те карахме да говориш? Милички, може би вие сте говорили твърде много. И той не е имал възможността да вземе думата. Много съжаляваме, птиче. Трябваше да ти дадем време да ни отговориш. Птиче, здравей! Добър ден, дечица. Страхотно! Мияу, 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 мияу. Благодаря ти, бисквитка. Благодаря, бомбонче. Благодаря, пудинг. Моля, няма защо. Тази вечер всички опитаха новата рецепта на татко, а техният нов приятел папагалът говорил толкова много, че било трудно да се повярва, че някога е мълчал.